Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Живко Димитров се интересува дали по какъв начин бе сключен новия договор Конкорд. В крайна сметка не е ли нарушен договора и принципите в него с възможността 4 отбора от следващата година да използват за движещи системи на Мерцедес, тъй като това ще са освен екипа на самия производител Уилямс, Racing Point и McLaren. Не сме абсолютно сигурни с всички клаузи в новия договор Конкорд, но очевидно начина, по който беше формиран досегашния начин на работа между Формула 1 от една страна, FIA и отборите от трета страна, в малка или в по-голяма степен е променен. И ако имаше в тези всички двустранни споразумения, тъй като всичко беше на базата на двустранни споразумения, имаше някакви уточнения, че един доставчик на задвижваща система може да доставя компоненти на три отбора, сега това правило отпаднало. Има доста промени. Естествено, че след като реално има подписани контракти, 4 контракта, т.е. с 3 отбора, на които да бъдат доставени компоненти и собствени отбор, това не е никаква пречка, тъй като всички отбори вече подписаха договора Конкорд и дори да е имало до сега някакво подобно изискване, от следващата година то няма да съществува, така че няма никакво противоречие. По какъв начин ще се развиват обаче и взаимоотношенията, и как да кажа, развитието на тези задвижващи системи е много интересно, защото след последната директива на FIA, за която писахме подробно в сайта, стават ясни много, много интересни детайли, защото освен, че първоначално ще трябва да се избира един режим за един отбор, след това ще трябва да се избере и един режим за всички задвижващи системи на 8-те автомобила, примерно, с които ще бъдат задвижвани с Мерцедес. Нещо, което е много интересно, тъй като очевидно ще има различни желания, може би и от различната аеродинамика, различните изисквания на пилотите към производителя, но това е общата политика, към която ще се отива, за да може по една или по друга пътека, в някаква степен, според мен да се търси отново изравняване на силите и така нататък. Това е също един много интересен момент. Иначе, от гледна точка на Конкорд, това, че ще има реално 4 отбора с една и съща задвижваща система, не представлява никакъв проблем. Има наистина доста изменения в Конкорд, които дават повече свобода и на отборите, и на доставчиците на задвижващи системи, и на това, че да, те подписват за 5 години, но само 12 месеца преди евентуалното си напускане, те могат да уведомят FIA да напуснат без да плащат нищо, нещо, което е страшно важно, което може да доведе до някои промени в самата структура на спорта. Факт е също така, че за нови участници, пък нови отбори, които да влезат в спорта, няма да се изисква допълнителна такса, както беше до сега. Ще научаваме постепенно и още детайли в хода на следващите седмици и месеци, защото наистина смята се, че договорът Конкорд е конфиденциален, но от това, което се случва в Формула 1, доста бързо се разбира какво е заложено в него. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.